Здравейте, фенове на Yu-Gi-Oh! Дошли в това видео. Днес с Никола Гочев тиер лист на Yu-Gi-Oh! GT. Бяхме направили на оригиналното Yu-Gi-Oh! Класирахме героите в тиер лист. Ако искате, може да го видите. Ще има карта горе в ясно. Ако сте гледали от миналото видео, знаете нашата процедура как класираме. Класираме според това кой как се е справил като дуели според нас и това е. Ти искаш нещо да кажеш? Още от сега ще кажа половината, не ги помня. Да се знаете. Проблем е, че не сме го гледали примерно преди един месец. Аз или го гледах тази година и просто тия персонажи се забравят. Аз гледах при 5-6 месеца, някъде има смисъл. Пак забравя се. За последно гледах GX 2021 и тя сега ги разгледах в листа, половината не ги помня, човек. Ами ти само трябва да направиш някаква графа. Нещо такова, не знам. Аз кажа кои са графите, а именно The Gold, нали, Pro, Good, OK и Bad, нали, те бяха и в миналото видео. Миналият клип го бяхме завършили с протагониста на сериала. Този път ще започнем с протагониста, а именно първият, който ще класираме е Джейдън Юки. Или както е в оригиналното Джуда Юки, за останалите не ги запомних много как са на японски. Но да, с Джейдън ще започваме. Ще дам първи на тебе думата, къде ще класираш Джейдън. Още първият човек ще отиде в The Gold. Той е много добър дуелист, все пак е лицето на това Yu-Gi-Oh! На GX, главният герой. Нормално да е много силен. Мисля, че има много малко загуби, една-две. Една със сигурност. Всъщност има две, които аз знам, може да съм забравил други. Има от Зейн, има и от Астър. Зейн, Астър, Кайбамен. Да. Това е, мисля, че да, наистина, това са загубите на Джейдън. 3 загуби, но 3 чисти загуби. Да. Примерно, Юги реално може да има повече загуби, нали, технически, но повечето му загуби са някакви, не знам, примерно той се е предал там също Ребека или пак някакви чит загуби. Аз сещам единствено, примерно да има една-две чисти загуби. И като цяло много добре се използва чистето, има добра стратегия. Стратегията му е да изкара фюжън чудовища, защото те са му босовете и всички си имат добри ефекти, стабилен дек и той има добри умения и отива на The Gold. Тук трябва да подчертая, че ние класираме, нали, финалната версия на тези герои. В смисъл, не ги класираме примерно как са били в сезон 1, сезон 2, нали, такова. В смисъл, финалната е... Общата версия. Последната им версия, нали, в смисъл, Джейдън в случая от сезон 4. И по принцип, преди сезон 4, ако трябва да кажем, ако трябва да класирам Джейдън в сезон 2, бих сложил на Pro. Но според мен вече от сезон 4 Джейдън много се е издигнал до такова ниво, че може да бъде равностоен на Юги, нали, те имаха дуел даже в последните епизоди на Yu-Gi-Oh! GX. Нали? Да, и наистина вече в този момент сякаш имам чувство, че, нали, Джейдън има наистина реален шанс да победи Юги. Докато, примерно, ако се беше дуелирал с Nexus, докато беше от първи сезон или от втори сезон, дори от трети, някакво не ми се виждаше равностойно. Не знам, защо Джейдън четвърти сезон наистина много силен изглеждаш. Поне според мен. Да. Той там се е след Тюбел и да, и спомен си имат някакви моменти, дето примерно ония епизод с Алексис, когато бяха в отборните дуели. Той човека направо толкова много бързо ще ги победи и ги размазаше супер бързо. И да, както ти каза, Джейдън е за The Gold и аз го слагам в The Gold. Естествено, Джейдън е в The Gold. В четвърти сезон стана по-зрял. По-зрял и много по-добър дуелист, според мен. Добре, няма толкова голяма разлика от третия сезон, но в сравнение с първия и втория, да, има разлика. В началото беше човек, който обича да се дуелира, забавлява се, така нататък. Гуфи герой в един вид, нали, по-такъв, по-силен някакъв. Но с течение на времето, заради обстоятелства, които му се случва, той става сериозен, даже депресиран и така нататък. Който иска може да гледа Yu-Gi-Oh! GX, макар че сигурно всеки, който гледа този клип е гледал Yu-Gi-Oh! GX, така че знае какво станало. Да. Сигурно. Добре,
Нямам друго какво да кажа за Джейдън и ти няма друго какво да кажа за Джейдън. Да преминаваме към твоят любим герой. Именно става въпрос за Атикас, братът на Алексис. Колкото стигнем до Алексис, да. Ами, трудно ме да класирам Атикас, защото той е участвал в 1-2 дуела. Три може би. Първи срещу Джейдън, докато е бил Найтшел, нали? Да. Срещу Зейн и срещу той е Фуджи... Фудживар. Мисля, че има един с Алексис там. Имаш ли? Ами май да, където е с стейдж дека си, а не с дека с драконите. Където не е най-чаралата ми просто обикновен Атикас. Стили Атикас. Добре. Ами аз лично бих... Чудя се ми про и гуд където да сложа Атикас, но има моменти, в които не се изглеждал сериозен, нали, случая срещу Зейн, като се дуелира и срещу той е от, нали, злодея 4-ти сезон. Така че мисля, че е за про. Честно казвам, цитето му е много добро, той просто го и защото е такъв герой, такъв характер, че просто трябва да подхранва по-главните герои. Той е по-сайд характер, в смисъл, той е много... Той няма толкова много приятел, той не е фултайм, така да нарека. Той е такъв да път овърва по-главните герои. Иначе е с добротите, той е с моят любим архетип Червенокия, Red Eyes архетипа. И заради това ти е любимият герой, нали? Да, точно заради това ми е любим герой. Това е най-главната причина. После идва това, че изглежда супер готино, като е с най-чарал костюма, с маската и така. И че е нощен задач. Би го сложил и аз в Про. По принцип ще има доста пред него, но някъде към края на Про евентуално ще бъде. За сега го слагам в Про и ще видим къде точно ще падне там. Що ми ти мислиш, че е за Про и аз мисля, че е за Про. Да. Про имат някакви, които ще са по-отпред, нали? Да, просто малко спойл. Дуелите са му с главния герой, Джейдън. С човека, който се води най-силният дуелист в анимето Зейн. И с главния злодей, който е на 4-ти сезон Фудживара. И то Атикас почти го победи. И така, то там беше, мисля, че това беше дебютния дуел. Смисъл, преди това не е имал дуел този Фудживара. Да, той просто трябваше да го път овър. В дебютния си дуел да загуби някакво, няма да изглежда ли ти след това. Нали? Да, все пак е главният злодей на този сезон и така. Да. Следващият герой, който ще класираме е най-добрият приятел на Джейдън. Именно става въпрос за Сайрас Трузиел, който е брат на Зейн, който коментирахме по-рано. Ще дам думата първо на тебе да класираш Сайрас. Никога не съм бил фен на Сайрас, нито на цитето му, нито на него. Като цяло, по принцип, човека е станал обелиск. Първо беше Сайфър, после стана Ра, после стана обелиск. И по принцип, за да си обелиск, би трябвало да си на категория Про поне. Обаче аз имам желанието да го сложа на Good, не знам твоето мнение какво е, просто никога не ми е играл с дуелите. Съгласен съм с тебе всъщност. Съгласен съм с тебе в това, че Сайрас никога не ми изглежда като сериозна заплаха. Знам, че те, нали, го преувеличават вече един вид, той въобще не може да пие никого, но, нали, в смисъл, доказва се, че може да победи някого. Но никога не е изглеждал като това, който може да победи някакъв истински легит, нали, злодей там. В смисъл, някакъв важен злодей. И за това и според мен той трябва да е на Good също. Да, в смисъл. Примерно, The Gold е човек, който, нали, почти невъзможно да го победиш в анимето. В смисъл, ако победиш този човек трябва да има статистика само една-две загуби, нещо такова смисъл в The Gold. А примерно в Pro е човек, който пак може да загуби, но пак се много наряд. Аз смятам да пъкна в The Gold един човек, който има доста загуби на събрание, но това изобщо не му пречи на... Аз, нали, обяснявам как аз ги класирам, нали, в смисъл The Gold са хора, които въобще е невъзможно да се представиш да загубят. Нали, Pro са такива, които по-се се представиш да загубят, но въпреки това пак нарядко става. Смисъл, пак изглеждат legit. Това искам да кажа. Докато Good са, смисъл, там вече зависи от самия пол. В смисъл, някакъв път ще им дадат победата, някакъв път не. Или ако им дадат победата, срещу някой друг, който не е важен герой в анимето. И затова според мен Сайрас си е за Good.
Радвам се, че сме съгласни тук. И с предните 2 пика. Да, сега сме съгласни с всичко, нямаме някакви противоречия. Да. Както и в миналия клип. И в миналия клип за почти всички бяхме на едно мнение. Да. Не се сещам даже за някой, на който не бяхме на едно мнение. Следващият, който ще класираме е... Как се казваше, той е Фарон, бе. Дето беше от първия сезон. Спомняш си, когато имаше една предистория специална за него, как професор Бана разказваш как този дуелист е непобедим. Спомняш си? Да, помня обаче. Помня обаче и точно не му помня дуела. Не му помниш за дуела с Джейдън? Да, знам, че беше срещу Джейдън, но просто не го помня. Ами, идеята беше такава, че нали, се хайпаш как толкова е добър дуелист, но се оказва, че не е добър дуелист и всъщност всички им победи са нагласени, нали, всички му се даваха да печели, смисъл. Така ли? Да, така беше смисъл. Значи такъв е бил сторилайна. Значи такъв е бил сторилайна. Те се оставяха, да, той да ги побеждава. Аз лично бих сложил на... Максимум на окей би го сложил, щом е такава ситуацията, че са му се давали. Аз бих го сложил на Бат даже. О. Ти го слагаш на окей. Еми... Да. Аре, в окей ще. По-горното печели. Сигурно ще и назад в окей, после по-нататък. Следващият е... Доктор там, Айнщайн ли къв беше, дето беше приятел с Бастия. Пак Джейдън се дуелира с него веднъж. Това е един... О, Господи. Просто... Той Джейдън ги мина всичко. Той Джейдън има ужасно много дуели с такива, които... с такива герои, които се появяват само веднъж и се появяват само с една причина. Да загубят от Джейдън, няма да го причина. И... мисъл... Според мен всички такива малък, ето тук идват поел за, нали, за клипа, ама всички ще са в окей, най-вероятно. Защото да, ами човек и него не го помня, бил го сложил на едно в окей, не знам как се е довирал. Ами беше запълнал там Джейдън в един момент, защото нали използваше някакви... Ами знам, че го слуши, но според мен се е за окей, заедно го сложи в окей според мен. Окей пред това Фарон. Да, окей пред Фарона, точно. Тук идва още един образ, който участваше само в един дуел. Оная кукла, която беше завладяла Хацелбер, нали? Когато Хацелбер се влюби в оная кукла, спомняш си? Да. И аз нея бих я сложил в окей, смисъл, няма да коментирам. Айде, слагай в окей. Окей, ама пред Фарона. Да, пред Фарона. Да. Пред Фарона. Тук има още един някакъв филър опонент. Тук имаше... Спомняш си, когато Джейдън се дуелира с... Когато отиде в космоса. Спомняш си, когато Джейдън отиде в космоса, в този арк. Да. И тогава, нали, когато получи тия Неос карти, той се дуелира с един робот някакъв там. Да. И робота фокусираме. Робота е окей, смисъл. За какво да го сложил, бе? Мурце. Ами, нали имаше дуел все пак. Един дуел, ма. Айде, това е го окей, ма даже не е човек. Добре, ама се чуя пред Фарона, зад Фарона да го сложи него. Айде да е зад Фарона, че даже не е човешко същество. Даже не е човешко същество. Само заради това е зад Фарона. Само заради това. Само заради това. Добре, ари, тук вече поне няма още един филър опонент. Следващия герой е Адриан Геко. Най-накрая нещо свестно. Да. Ами, аз смятам, че Адриан се е за про, защото затруднявах доста своите опоненти. Да. Били час, победи Астър, дори Астър победи. Което още по-впечатляваше се мене. И да, загуби от Юбел, но пак Юбел е главният злодей на третия сезон. Така че... И все пак е да трудни малко. Даже доста, мисля. В смисъл,
Бяха горе. Да. Да. И за Ами- това си за про и би казал пред Атикас. Да, пред Атикас поради факта, че има по-добър win рекорд. Еми да, все пак е Да. две А, Първия му дек, не съм огромен фен на този дек с облаците, обаче Екзодия дека пръска. И точно пък. Така че Екзодия дека беше много добър. Да, нека го сложим пред Атикас на про. Да, сложих го пред Атикас на про. Yeah. И още един филър опонент на Джейдън, който... То тази категория окей, ще е просто филър опонент на Джейдън, така го сещам. Да, абсолютно. Да, именно той е капитан там, като залови Джейдън. И те си мислеха, че издаш на ценките или нещо такова. Ами, окей там, пред фарона и това е там. Това е. Да. Аз даже не спомням дуел. Добре, поне тук вече отново няма филър опонент. А именно става вече въпрос за един от главните герои всъщност. Става въпрос за Алексис Роудс. Ще дам думата първо на тебе, защото ми е интересно какво ще кажеш за нея. Ами, Алексис е най-добрата жена дуелистка в GX, според мен. Тя може би е най-добрата дуелистка като цяло, поне и в оригиналното де, имам преди. След Камула, даже по-скоро. Защото Камула е доста подценен герой. О, да. За мен ще поговорим, да. За мен Алексис е за про, но бих я сложил зад Адриан, но се чуя дали да е зад Атикас или пред Атикас. Ага. Да. Те си се дуелирали в действието, но няма смисъл да го говорим това. В принцип, мисля, че Атикас се е побеждал в действието, но това няма смисъл да го говорим. Това е епизод, за който мисля, нали, че говориш, в смисъл, там вече Алексис го беше победил. В смисъл, не за действието, ами тогава беше победил, ама тогава Атикас не беше, както ти каза по-рано, с истинския си дек и мисля, че ако играеш на 100% може да я победи Атикас. Да, а и да не говорим за това, че сторилайна го изискваше, защото тя ако беше загубила, ще видя с час или нещо такова. Не, сега спомня какъв е сторилайн. Щяха да са дуо. Да, тя ще да пее с някаква рокличка там, ще да бъде. Да, просто... Да, сторилайна го изискваше. Не знам ти как мислиш. Ами аз си мисля, че Алексис няма лош win-loss рекорд, май. Тя има повече победи, май, отколкото загуби. Не знам, не съм проверял, сега говоря на изуст. И аз не съм проверял. Да, и аз не знам, но мисля, че за good. Не знам, някакво не ми идва да я сложа в про. Секаш, това ми е проблема, нали? Така ли? Ами да, но това е проблем, че нали, генга на Джейдън, нали, бандата на Джейдън, нали, които са нали, Джейдън, Час, Алексис, Бастиан, нали, Сайрас, Чъмли там, Хаселбери, всички са много назади от Джейдън. Поне това, което аз съм видял, всички са много назади от Джейдън. Джейдън наистина е на много друго ниво в сравнение с тях като плейлист. И то се вижда, че в смисъл, ако махнем Джейдън, те всички печелят, тук губят. Сега ще няма това, че могат да победят някакви по-важни злодеи, да не говорим нали, за главни злодеи. Мисля да сложим Алексис в Good пред Сайрас или в Про назад. Кой кажеш? Ами аз по принцип казах да е за Про най-отзад. Че мислиш да е за Good най-отпред или Про най-отзад? Про най-отзад, да. Ами ако искаш, може да е на Good най-отпред. Не знам. Нямам такова силно мнение за нея точно. Айде, защото ти каза Про, Айде не. Нека както ти прецениш за момента, специално с нея. И без това си водещия. Ще ти дам честа. Ами, аз си казах сега, че някакво... Да, нали... в последния сезон, нали, за който не е гледал... Sorry. Нали, дават някакъв redemption storyline, нали, всъщност даже на нея не и дават всека да замислих. Единствено на Сайрас и на Час им дава този буст, нали, най-вече за Час. На Час е много добър storyline на мен, много маки. Да, Час най-вече дава този буст, но Алекса
всякото мисля, реално тя си същия дуелист от сезон 2. Но пък, когато беше в Ордена на Светлината, беше доста здрав дуелист. Да, макар че Джейдън пак е победи, пък Джейдън в този момент не ми беше... Нормално стане да загубиш. Да, това е Джейдън, ама... Следете, че тогава, че дори Джейдън не беше за да гол, беше максимум про. Абе, ще сложим на гулт напред, това е. Кошка. Добре. Следващият герой е дебютирал в трети сезон, както Адриан Геко. Става въпрос за Аксел... Дебютират. Аксел не беше Аксел. Броуди май беше. Аксел Броуди. Аксел Броуди, да, точно. Аксел Броуди. Да. Аксел Броуди ще кажа, че за мен лично е за про, защото се показал като таф дуелист, нали, така да река. Топ дуелист е. Да, и без съмнение, нали казаха там, че можеше да победи Джейдън, ако искаше, но не трябваше тогава да победи Джейдън, защото нали, он му беше казал. И да. Според мен топ дуелист със сигурност е за бро. Има добра стратегия, тестето му. Той си има добра стратегия. Това е да бърнва опонентите. И също друго, което да подчертаем, че когато се дуелира срещу Джейдън, като беше Supreme King, завършва на равно, в смисъл Джейдън не го победи. Да. Така че нека да го сложим наотпред в про. Даже. Аз не чудих дали да го сложим пред Адриан или зад Адриан, но добре, нека да е пред Адриан. Искам да е пред Адриан. Следващия герой, който ще класираме е злодей от трети сезон, Вайпър. Къде би класирал Вайпър, Никола? Той си имаше сигурно, че е добра стратегия, тази с злочуките. Беше притиснал Джейдън по едно време доста. Да. Стабилен дуелист, стабилно тесте имаше. Бил го сложил на Гулт зад Алексис. Гулт зад Алексис. Да. Трудно ми да преценя, виж, къде да класирам Вайпър. Той е единствен майстор от Джейдън се дуелирал, нали? Да, но все пак въпреки това показа доста умения само за един дуел. Да, смисъл, имам... Чуих се между про и гуд, но... Нека да го сложим, както казах, гуд. Окей. Нямам някакви завиения за него. Сега човек на един дуел няма как да го сложим на про. Викаш, не слагаш на дуелисти, които само веднъж са се дуелирали. Да, реално погледнат. Тук има тая, която няма да е за про. Няма как да е за про. Твоите критерии. По моите тети съм за про. Трудно би се класирал. Фонда Фонтейн ли как беше? Фонда Фонтейн ли как се казваш тая жена? Окей. Айде. Окей, ама от работа ли, пред работа ли? То с робот. То с робот много разваля нещата. Може да го сложим този робот на бат? Това тук я сложих пред работата е. Защото съм расист към робот. Да го духа изкуствения интелект. Знаеш ли какво? Аз мисля за този фарон нещо, окей, сега ще ми подхожда. Аре стига, какво против имаш човека? Имам против нещо него. Ти кой имаш против роботи? Те искат да завладеят света. Да. Не смисъл, нали винаги тая банална история, как искат да завладеят света. Да. Нека сега се стане така както си. Добре, тук вече идва такъв важен образ и... По-легит. Често казвам, един от моите любимци, но за съжаление не получава скринтайма, който заслужава. Отново ще мрънкам за Бастиан Мисала. Много хора мрънкат за Бастиан. Какъв потенциал имаше Бастиан? Вярно е. Добре, къде би сложил Бастиан? Човека блика от мозък. Има толкова много тестета и те всички са подбрани толкова добре. Той се трудил с два мисля. С две различни.
Мисля, че се дуелира с две различни тестета до сега в самото аниме. Да, но въпреки това имаше и някакви други насъбрани май нещо такова. Да, той имаше. Смисъл, идеята е, че само два сме виждали до сега от него, което е... Да, всичко е толкова изчислено при него. Просто всичко е до стратегия, до умения, скил. Има си доброците, има си ума. Той си е буквално сигурност е- Yu-Gi-Oh! Geek, нали, в смисъл. Да, да. Както биха казали съвременните дуелисти в реален живот, мета шип. И така, аз със сигурност бих го сложил на прово, защото наистина с тези неща, които изредих, той много впечатлява. И той е качествен дуелист. Нищо, че му отрязаха скрин тайма след втори сезон или кога. Нещо такова, на втори сезон или Във след втори сезон беше отрязан по най-тъпия начин, именно трябваше да излезе гол. Там Да. в академията. И- След това се върна, нали? След това се върна в... Да. Победи Час, въпреки че Час му хвърли картите, най-главното му тесте и той пак го победи. Ти говориш за първият модел. Да, чакай, аз мисля за втория говориш. Да, първият, да, той За да. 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 Той Ами, слава го направо някъде, обаче да чуем ти какво мислиш и да решим къде точно. Аз си мислих за Гуз, защото той ми е на нивото на Алексис, но Алексис сега ще е по-добър от Час. От кого? От Алексис. Викам, че Алексис май е по-добра от Бастиан. От Бастиан. Да, пак Алексис е на Гуд. Аз не съм съгласен. Не съм съгласен тук. Нищо, Добре. че Бастиан няма толкова много голям win rate, просто е много добър дуелист и всички тия качества, които изредих за мен си е про. Но да го сложим най-отзад в про. Как е, според теб? Добре, няма да Добре. въпроси. Не, защото радвам се, някакво ми е че странно. следва. А? Радвам се, че се съгласи да е най-отзад на про. Ами не малко ми е странно, защото примерно си мисля пак, че Алексис е по-добър от Бастиан сякаш, ама. Не знам. Ами аз заради това, в принцип, исках да сложим Алексис някъде отзад на про, ама ти настояваше да е на гуд, обаче за Бастиан не бих дал да е на гуд, той трябва да е на про. И заради това, според мен Бастиан е по-добър дуелист от Алексис. Добре. Като чисто качество на самия дуелист. Не говорим само за тестия, ами просто за IQ на дуелисти, умения. И този Бастиан. В четвърти сезон не се появява, в трети се появява много малко. Тъжната истина. И това си е истина. Тъжната Добре, аре, истина. няма да говоря повече за Бастиан. Добре. Да преминаваме към Блеер. Блея. Която имаше дуел с Джейдън, Час. И това е. Ами, аз бих я сложил на гуд. Никога не съм и бил фен. Така ли? Малко Аз си била мислих, да, annoying, аз даже. знаеш ли какво си мислих? Мислих за окей, но най-отпреди просто. Така ли? Да, аз това си мислих. Тя не стана ли обелиск по едно време тая? Нема. Не. Мисля, че Ами, ако разлагаме в гуд, да е най-отзад. Ама, честно казано, съм надъхане на окей напред. Никога не ме е впечатлявал особено много. дали да, затова и аз казвам. Да. Аре да сложим на окей най-отпреди просто. Айде, добре. Аре, тая Блеер. Блея. Само любов да прави със спорт. Добре, тук имаме още един филър опонент, просто няма как. Много филъри, много нещо. Тук е той е Боб. Помниш си, дето и пак се дойдераха с Джейдън. Кой? Боб имаха... Техният дуел беше такъв, че той искаш да кажеш на Алексис, че обича, но беше срамежлив и не знаеш как да й покаже. Не. След това Не. дуелираш Джейдън, защото той си мислиш, че Джейдън харесва Алексис някакъв. Не спомням точно за какво започна да се дуелират, но нещо такова май беше. И неговото тесте беше такова, че на някакви игри. Спомням се там. Това са вкусите. Гуга гага гиго, гага гага гиго. Gaga Gigo! Giga Gaga Gigo! Gaga! There's the buzzer! Ти го помня, да. За мен той си е пак филър опонент, но поне беше забавен дуел. Това е един от по-забавните дуели за мен лично.
И Никъде много. бих го сложил, окей, нали, зад Блер и пред този доктор Айнщайн. Добре, нека да е така. Нека да е така. Тук идва Мат Кинг, мисля, че се казва, що е, дето нали, той създаде супер полимеризация. Да, Като уби приятелите на Джейдън. да. Не ги уби реално, бе. Като ги спрати на звезди. Спрахи на звезди. На звезди. The Stars? Once your life points fall to 0, then it's game over. And you get sent away, straight to the stars. To the stars? Добре. Ами... Аз не спомням много това дуел. Не това. Няма що този дуел, като почне аз викам, това пак ще някакъв Европоинт на Джейдън, не ми се гледаше и не му обръща. А пак реално това се случи. Да, Че яре да го сложим най-отзад на год. Какво? Най-отзад на гуд искаш? Да. Еми аз си мислех за прома най-отзад пък. Защото нали все пак... защото нали все пак беше някакъв важен, уж не знам. Как ще го сложиш пред Алексис? Айде да го сложим в гуд, ама... пред Вайпър. Добре. Надъхна съм. Надъхан съм. Айде, Я. това е Мат Кинг. Тук стигаме вече до образ, за който говорихме по-рано и ми става въпрос за Камула ли, как се кажеш? Камула. Тая вампирка Камула. от първи сезон. Да. Чудо ми къде е сложено, наистина, защото тя беше добър злодей, победи Краулър. То макар че да победи Краулър, не кой знае какво, но победи Краулър. Но победи Зейн. Да, се знам, Зейн. но победи. Все пак, да. Победата се победа. И загубил Джейдън, естествено. Да го. Тестето й беше много добро, имаше много добра стратегия, това с вампирите. Зомби дека, вампир дека е много добро. Силен дек си е, особено за тая ера. Според мен тя е най-силната дуелистка в анимето, в GX анимето. Или е наравно с Алексис, тъй че бих я сложил до нея. Ти как мислиш? Не смисъл да я сложим гуд, Да, бих я сложил отзад на Про, знаеш ли? Не бих отказал, честно казвам, не бих спорил. Айде да я сложим отзад на Про. Айде отзад на Про, ще е Камула for the win. Камула for the win. Да, тя си Топ, беше силен злодей. Да, мисля, че я водиха най-силната от тия издачи, нещо такова. Или тя или Амнел трябва да е Ние като не борим Амнел, той нали, защото е шефа. Имам преди след него, уж се води. Ако махаме, да, задължително тя е, не се замисля. Да, нека да е назад на Про. Добре. Тук Тук идва братът на Час. Това е Слейт ли, как се казва? Слейт Приста. Слейт или Джагър, не знам кой от двамата. Май Слейт, аз почувствах, че беше Слейт. Добре. Слейт Принстън, да. Слейт. Той се беше дойдил сам с Час, когато нали, Час имаше това условие, че трябва да се дойде сам, ще дойде с 500 точки. Ако бяха спечели, нали, ако беше спечелил той, ще да него да е академията, нали, нещо такова беше. Да. Значи хора, този герой ми е нещо като guilty pleasure, въпреки че има един дуел, въпреки че загуби, въпреки че не е никакъв герой, даже никакъв дуелист, просто Деклан беше много як. Аз съм огромен фен на дракониците и съм и най-любимият тайп. Suck it, monsters that are not dragons! И винаги като гледам този дуел се кефи, защото сме кефи да гледам дракони. Жалко, че... не е жалко, че загубиш, защото сторито така се разви по-добре и така трябваше да е. Но ми е много жалко, че гледах само един дуел, свързан с него. Исках да гледам още дуели с него. Щеш да ми е кеф да го гледам още. Аз лично бих го сложил на гуд. Някъде назад. Дека му беше много добър. Те имат много пари, те могат да си позволят всякакви карти. Гуд най-отзади. Само Само на това бих се гуд най-отзади. гуд най-отзади, супер, добре. Аре, гуд най-отзади. Сложихме пред Блеер. Да. Каре. Тая приятно. Брат, дека му беше много хубав. Сигурно не помня. Но това е готиното. Аз сам този герой го помня.
Ами не истина, това е идеята, че той нали може да си позволи, когато с карта иска пък част го победи с това, защото е добър дуелист, може да използва всяка. Фън факт, в куфарчето имаше черенок, черен драк. Сигурно форките в тяхната карта. Не, в японското го има. Тогава, значи да, защото форките нали много бъркват карти. Да, ама не, легит си имаше черенок, черен драк вътре. Супер. Значи, кой излиза? Джоуи, Атикъс и Слейд имат червенокия. Твоите трима любимци. Добре, тук ще класираме образ, който си е баш образ, той си е чудовище. Баш образ. От игра. Образ, който си е баш образ. Да, именно става просто тъмната магиосница. Защо ще класирам тъмната магиосница? Защото имаш един епизод, в който имаш някакъв карнавал или там, то беше събор ли там, нещо такова имаше и тя се дуелира срещу Джейдън. Нали, срещу Джейдън, естествено. Всеки се дуелира срещу Джейдън. Всеки филм. Всеки човек. Значи, от 180 епизода на Yu-Gi-Oh! GX, Джейдън има 100 дуела. И то някакви дуели са по 2 епизода. Значи, смятай колко време е. Джейдън може в 120 епизода да се дуелира сигурно. Дори повече. Човек. Ами, какво да кажем за тъмната магиосница? Тя играеше спелкастър дек, разбира се. Стратегията на спелкастърите е окей, добре. Ама, не знам къде да сложим, тя е играла само един дуел. Да, мисля за окей. Аз мислех за гуд най-отзад. Това е гуд най-отзад. Аз съм за окей, ама... Аре, брат, той е тъмната магиосница, как ще сложиш на окей? Това е кръшно, това е тъмна магиосница и Сайрас много я харесва. Нали смо? Да, трябва да казвам, че Сайрас много се люби в нея, да. Добре, айде, заради тебе става. Не го казвам, защото е тъмната магиосница заради кръша ми, защото това е чудовище от игрите. И тя е много главно чудовище на главния герой на първото аниме. Да. И да знам, да я сложим назад на Гуд, примерно. Аз мислих за окей, ама айде заради тебе е на Гуд. И аз спаси. Айде, добре. Пене на тъмна магиосница, това е за вас. Знам, че сте много сте. Много кръшва е. Много кръш има към нея, да. Кръш към чудовище. Сега, готина се. Как беше? Бастен имаше една реплика специално с това. That's ridiculous. You know what? I'm thinking that Bastion doesn't have a card crush. A crush on a card? Of course not! That's just plain irrational, illogical, ridiculous! Тук има един пак фейл опонент, но не на Джейдън. Тук не на Джейдън. На Ди. На Ди, да. Там голямото Ди, какво беше? Там Ди. И това е фейл опонент на Ди, нито не си спомням за него. Да Ди. На Ди. Къде би го сложил него? Според тебе. Ок. Добре, че ок. Не отзад на Гуд, примерно. Мислех си да е назад на Гуд. Мина ми през ума. Защо ли? Сега ще обясня защо. Затрудни човека, който е печелял много турнири подред. Той беше някакъв непобедим, някакъв андефюрец. Май казаха 10 години не беше побеждал. Нещо да. То човек го затрудни и затова бил го сложил на Гуд най-открая. Заради това бил го сложил на Гуд най-открая. Ама вика, май сега пак ще ми се караш, че искам да е на Гуд най-открая и викам, окей. А може па да сложим на Гуд най-открая. Как мислиш, моят довод добър ли е? Не кой знае какво това е довод, ама... човек в един дуел участва само за това да загубя този Ди. Айде, живо на окей напред, айде, окей напред, по-ми харесва. Защото даже не сме гледали цял дуел, май. Или отдолу ли го показаха? Май отдолу го показаха, това е отдолу го показаха, да. Съжалявам човека, на който не му знам името,
почти победи Undefeated Faker, ама Ангел просто не иска да те слага на гуд на край. Ами аз съм много критичен за това. Не мога да слагам всеки на гуд да падне. Добре, тук имаме още един там. Той поне беше от издачите на сенките, дето се би час с него. Оне дето се призова сам, спомняш се. Чай го погледна по-близо. Оне професор, Да, как е там, някакъв полицай или по-играеш там това? Да. Еми, окей. Аре, окей. Ама искам да е зад този спич, който е сега говорим за него. Аз ще го сложа зад Блеер даже. Добре, айде зад Блеер. Аре, и тук вече поне идва някакъв по-мейджър, нали? Най-накрая. Именно става въпрос за Краулър. Той има много силно дете. Много е умен. Той не е господин Краулър, той е професор Краулър. Професора е много умен, по принцип има много силно дете, наистина. Но просто неговата съдба е такава като на Атикас. Да подхранва по-главните герои. Той беше загубил Пегасъс, човек. Там 2 в 1 дуел. В смисълта с Бонапарт. Да, аз би го сложил на Гуд, но на Гуд зад... кажи ми кои са на Гуд. Лексис, той е Мад Кинг, Вайпер, Сайрас, той е Слейт и малката там на геосници. Кой Кинг? Мад Кинг. Да. Според мен, знаеш къде може да го сложим? Може да го сложим зад Сайрас. Аз исках да е пред Сайрас. Да, служи го пред Сайрас. Що е, човек, нали, Сайрас има това... Беше комбинирал накрая на анимето с... Нали, своят дек и на брат си дека. Да, и после мисля, че му върна картите, тъй че ти не си останаха за него. Как бе, май си беше останал след? Не знам. Добре, айде, може да го сложи за Сайрас, айде. Ами айде, за Сайрас. Смисъл, ако беше от сезон 3 Сайрас, да. Ама, не. Ами аз честно казвам и гледам общо взето. Не гледам само от най-последните сезони, ами общо взето как се... Аз ми гледам финалната форма. Аз те се опитам да какво се. Не, аз гледам общата форма, от всичко съвкупно. Да, вярно е, Сайрас е най-силен в последния сезон, силен е окей, ама просто никога не съм му бил фен. Да, аз никога не съм. Докато този професор дек каза на жена, има много силен дек. Имаше една реплика. Там, не знаех, че е мъж. Не знаех, че е професор. Не знаех, че е мъж. Следващият е цар от Северната академия. Там, като се дуелира част с него. Там, когато част победи 49 преди с него. Помня. Окей, би го сложил... Не знам, окей, къде е? Ай, до фараона там. Пред работа. Пред работа. Споко пред работа. Това е много трудно зад работа. Следващият, който трябва да класираме, е той, дето беше откраднал там крилатия дракон на Ра. Спомняш си? Когато гледам пак се гледа Расенка. Помня. Да. Не знам. Окей. Ти си окей, мой. Аре. Той не е окей, че го открадна. Не е окей. Не е, разбира се. Children's Trading Card. Да. Добре, да преминаваме към Лоренцо. Чуя се какво има вътре, може би са диаманти, може би е злато. Глупаци, това е просто карта. Children's Trading Card. Maybe it's gold. Maybe it's diamonds. Foolish Steves! What lies in there is way more valuable than gold or jewels. What waits for us inside that vault is a children's trading card. Добре, какво ще кажеш за Shuffle Like This? I shuffle this boys real good. So how do you like this? Bada bing! I'll shuffle these boys real good. Bet you never seen moves like that. You should chill or cut down on those cappuccinos. За Лоренцо.
трябва да чуне. Да, ама къде би класирал? Окей. Ами да знам, окей. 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 Аре, окей, сигурен съм. Добре, тук имаме тоя. Какъв беше? Аре, той вече не знам дори как ти го обясня. Беше дуелирал с Джейдън в първата игра на Сенки там. Нещо такова. Аха. Той дед беше заловил Сайрас, Алексис и професор Бана. Помниш се? Да. Аз го виждам тук на снимката. Един Ага. с такова като Да, точно. като арабите. Нали? Да. Да. Ами... Не, наистина не го помня. Ти? Какво би казал за него? Затрудни Джейдън. Мисля, че е за Гуд най-отзад. Добре, айде. Аре. Виж какъв съм щедър Аре, към. майка. Даже не го сложих при филър, там при филър, защото окей са само филърите. Ами даже при Да. И тук идва Чъмли. Чъмли е за бат. Това е Чъмли. Според тебе? Къде е Чъмли? Славам го. Аз би го сложил на окей най-отпред. Да знам. Не най-отпред. Искам да е за тоня, дето игра с Дип. Окей. Къде? Окей. Ами, честно казвам, той беше най-слабия от бандичката. О, определено. Да, и даже човека се отказа от дуелирането, той просто отиде да прави дизайна на карта. Което е много готино, но все пак ние тук обсъждаме дуелистите и ги ранкваме като дуелисти. И заради това го слагаме на окей. На окей го слагаш. Yeah. Никой не слагаш на бат, бе. Ами, знам кой сложи на бат, ако случайно си сложил дадения човек в листа. Ами аз така имам да сложим робота на бат и не искам. Робота? Ами да, Робота искам някой да е на бат. Той е фарон, ще е на бат. Бе. Не, искам робота да е на бат, фараон го стета. Сложих и фарона и робота на бат. Добре, айде в бат. Чъмли ще е. Ама не, фараон не трябва да е на бат, бе. Чак толкова трагичен биш се. Искам някъде на бат. Знаеш какво? След класацията ще пуснам дуела, искам да го изгледам да го я дали за бат или за окей. Сложих Чъмли най-отзад на окей просто. Чак толкова ли, бе? Да го сложа, че. Нека да се стане тук да се яви. Тук има още един филър опонент, който да класираме. Именно той адвокат ли къв беше там. Дето караше Джейдън последно си хвърля картите. Помниш си? Не си спомни. Аз би го сложил окей, но по-предните окей. Добре, сложи го. Окей, тук. И тук идва той пък с тънкия глас, дето се би сърцезин. Има тънкия глас. Искам да го сложиш на The Gold. Ясно ли ти? Хайде да Gold да слагам. Само заради На The Gold. Само заради гласа му. Само заради гласа. Той е само с Данчо гледа, Данчо, това е за тебе. Този човек отида на The Gold. The Gold е, сложен The Gold. Няма преди вече. Идеално. Да. Може да приключим. Иначе сега на страна би го сложил на окей. Аз си мисля, че ще го сложи Gold най-отзади. Това ти е. Не, за Gold най-отзади са само специални хора. Добре. My mom says I'm really strong. My mommy says I'm really strong! Призоваваме за защита! Окей, го сложи. По-първи. Тук идва вече някакъв по-такъв важен образ. Той е Джим Крокодила. Да. Добре. Мисля, че за Good до Алексис. Според мен. Да. Смисъл зад Алексис, де по-точно. Да, добре.
Така да е. Така да е. Така да е. Така да е. Тук имаме още един филър опонент и то даже от първите епизоди, който даже не съм гледал. Може ти да си го гледал. Джинзо, там се беше джилирал Джейдън. Помниш си? Помням. Добре, че го помниш. Къде? Окей ли, бат? Окей. Айде, окей. Джинзо е, брат, как ще сложиш Джинзо на пада, бе? Ние магиосницата дия сложихме. Гуд. Искам да е до магиосницата. Филър опонент на Гуд. Аре, свали магиосницата на окей, айде. Моля се, свали я на окей. Моля Рамка. Моля се. Искам да е Джинзо до нея, искам да е пред нея, човек. Джинзо е Джинзо. Знаеш как ще ги направя? Те ще ги направя. Ще ги сложа на окей. Най-отпред той дето се би с D. Втора е Блеер. Трета е Да. малката магиосница. Чакай, Джинзо искаш да е пред малката магиосница. Айде, те. Трети D. Е. Да. Айде, Тейши. Тейши. Те ще е. Тейши. Добре. Да махаме Джинзо вече и да преминаваме към... Скажеш той, бе, Кагемаро ли? Какъв беше там? Дед Да. Как е? главният злодей, файнал боса от първи сезон, който беше някакъв старец. I summon monster in down position. Той използваше тия... Ами, него би го сложил на гуд назад, поради факта, че играеше трите свещени звяра и Свещени естествено по този начин Sacred Beast-овете и естествено по този начин стана доста браво. Гуд не отзад, така ли? Абе, нека. Еми, да. Да, ред. Не, смисъл, ще го сложа пред този там с... Дед прилича на рака. Да, добре. Ай, служи го и пред Слейд, защото е главният злодей на Айде, на пред сезона. Слейд. Да. Следващият е отново филър опонент за Джейдън, но поне го помня. Димитри. Да, защото съм гледал някакъв път този дел. Айде става просто Димитри. Който имитираше фараон. Нали? Да. Който му открадна тестето. Да, той... идеята на този образ е, че той няма идентичност. Той винаги копира дековете. Идеята на този образ е, че той няма образ. Идеята на този образ, че той няма образ и копира на всеки друг дека и стратегията и така. Да. Нали, в началото на епизода беше копирал десет на Краулър и след това открадна десет на Юги, дуелира се Джейдън, загубил Джейдън, върна десето и накрая епизода завърши, когато копираше Джейдън. Той човека открадна тестето на Юги, който беше на Даголд в предния клип, но този няма да е в Даголд. Първо, тестето не е негово. Не го измислял той. Чакай малко, Второ, го измислят. не беше толкова добър дуелист. Той не го пилотираше добре, не го управляваше толкова добре. Иначе трябваше да победи Джейдън със сигурност, понеже е с най-силното тесте в анимето, така се води. Понеже е на Юги. Не знам. Би го сложил поради факта, че е стилото тесте или най-отзад на Good, или най-отпред на окей. Какво мислиш? Това, което аз ще кажа за Димитри, че да, Димитри също е филър опонент за Джейдън, там филър арка. Но не е по-добър от този май, дето се би с D. Да, не. Не, ама пък не е най-лошият, поне за мен, от тия филър опоненти. И все пак се би с тесето на Юги, не знам, наистина се чуя дали да го сложим в Good или да отзад или в окей. Ама пак сложихме това. Да, и аз това се чудих просто. Не съм ми трудно къде сложа Димитрия, човек. Да, но е трудничко.
Той е имитатор, бе, човек. Окей, ще го сложа. Да. Аре, на окей, ай. Аре, на окей пред Джинзо. Пред кое? Пред Джинзо. Да. Аре, Димитрий. Само защото си имитатор. Искал да имаш идентичност. Твоите сте. Така трябва да е в анимето. Трябва да имаш твоите сте. Не можеш да копираш на другите хора. Много ясно. Много ясно, така. Много ясно е. Не можем да имат двама хора на света с един същи дик. Шмейден шмуки. Няма как не става. Не работи ли така? Ще стигнем до него. Но за сега сме на Кайбамен. Не Кайба. Кайбамен. Кайбамен все пак победи това. Джейдо. Първи сезон. Да, но има само един дуел. Но, нищо, че има един дуел. По принцип, тия, които имат дуел, са на окей, но според мен той се за гуд. Да, поради факта, че победи Джейдън, трябва да го сложим на гуд. Някъде. Може би трябва да го сложим пред... той е пред Кагемаро. Пред Слейд, по-скоро. Зад Кагемаро, викаш. Да. Аре, там да е. Аре, може пред Кагемаро, може. Аре, да го ставим зад Кагемаро там, аре. Кайба, мен. Аз съм. Аре. Ей, Кайба, колко се обича. Чак карта се направи. Кайба, мен. Добре, тук имаме този епизод, бе, дето беше с там дуелиста гигант, спомням си. Он е малкият с делената коса. Не, човек. Не си го спомняш дуелиста гигант. Не, бе, човек. Ама ще го сложим на окей него. Най-отзад. Да. Добре. Къде той е, бе? Дето беше дуелиста гигант. Големи, ето го. Направи двамата сложих на окей. И тук имаме още един. Той даже не си го спомням къде е. Направо окей. Да. Ами не си го спомням, окей, не отзади го слагам направо. Добре, тук вече има и професор Банър. Да, но това не е Амнаел Банър. Или е. Ами, не е Амнаел, не съм стига снимка, но да го класираме като Амнаел сега, защото той реално има дуел като Да. Отива направо, може би. Еми, трябва да е пред Камуа, нали? Да. Съгласен. Бой. Все пак, Джейдън и Амнаел имаха най-добрия дуел между тия издачи на сенките там и, нали, базиха ключовете. Да. И заради това професор Банър там, Амнаел е в Про. Yes, baby. Yeah, baby. Тук имаме тоя, дед беше предизвикал Зейн, ама се би за Сайръс, защото, нали... Да, с Psychic картите. На Джинидо там, след това беше. Да, Psychic. Ами... Мато ли, как се кажеш? Де я знам след това. Трябва да го сложим него. Не знам. Просто... странно. Да го или сложим... го назад, или окей отпред. Окей отпред, къде отпред на окей? Може ли да го сложим окей до тоя, с тънкия глас? С моля. Може да. Ама нека да е пред този тънкия глас. Пред него искаш ли? Да. Добре се тая. Аз харесвах повече с гласа, ама... Той е мъж! Но с женски глас! Но време е за един истински мъжкар. За алфа мейл, за час мейл, за the chess. It's time to go. It's time to get chess. За часиго. Chess man. The chess! Chess man! Chessberry pie! The Chessmanian devil! She's about to get chassed. За Чезиго! За часиго.
Час е да! Човек много макефи час. Време за час. Такова си. Ей, само час ако беше не по-сериозен образ, а по-такъв, по-насериозно да го бяха приемали, нали да беше по-легит такъв. Ще издаме любими със сигурно даже. Просто само това малко не спя. Не неща, час. Какво би казал за час? Къде би го сложил? Ами той има много добро тесте. Той има няколко вариации на тестетата си през сезоните. Той няма много добро тесте, но се справя добре с него. Не. Той има добро тесте. Като не броим частите му, които са свързани с Оджама. Ама Оджама са неговите Ace Monster. Да, обаче преди Оджамата си беше с много стабилни тестета. И след Оджамата, нали, като дойдоха те, той имаше бронирания дракон с всичките му версии, което е много силна карта. Това му е истинския бос монстър, а не Оджамите. Реално да. Ами той за мен е за про някъде. Про не отзади. Би го сложил пред Бастиан, може би. Има реално развитие, да, в час, нали, в последния сезон. Той реално има много развитие от нали, сравнение с Сайрас и Алексис, но не знам, час. Май да го сложим пред Бастиан, защото все пак има победа на Астър пък в последния сезон. И има много повече скрин тайм от него и повече дуели. Бастиан ли? Да. Бастиан, да. Той и Сайрас има повече. Да, за жалост. Защо не затриха Сайрас? Защо затриха Бастиан? Не, идеята ми е пък, примерно, защо слагат нови герои, махат стари, примерно, нали, ето махаха Бастиан, сложиха Хасълбейт, сложиха Аксел, сложиха Дориан. Пак може да сложат тема да не заемат толкова важна роля, не знам. Да, час. Зачези го! Зачези го. It's time to get час. Сим час е най-мимваният герой в цялата първи. Целият сериал. Да. Имам тая, дето се би с Сайрас там, с плитките, онай дето харесва Жезин. Дето искаш да отивам. Не, тя май ником дори не я помня, така че избери си къде е сложи. Окей. Добре. Ами, това си окей си е специално за филърите. Тук имаме и той е тенисист, спомняш си го дето в по-първите епизоди, като се дойде да Джейсон. Не го помня, да, ама да кажа. Окей. Ето тук имаме още един филър, поне по-запомниш се според мен. Ами става въпрос за Беловски. Он да ги караш да спи, освен Джейдън. И не го помня. Ти кажи. Окей, ама по-отпреди би го сложил него между другото. Примерно до Лоренцо ще го сложил. Добре. Какво съм го запомнил? И тук имаме приятелство на Краулър, Бонапарт. Един от най-тъпите образи. Това му е идеята, да не харесва сигурно. Бонапарт според мен се до Краулър някъде там. По-назаре си е смисъл от Краулър, не е на същото ниво, но... Краулър на Гуд ли бе? Да. Или може да сложим... Аз бих сложил този в окей даже. В окей. Окей, ама... Зад Блеер, де. Пред Димитри. Да. Добре. И най-накрая вече имаме наистина един от най-добрите дуели според мен в Yu-Gi-Oh! GX и става въпрос за Астър Феникс. Астър си е за про. Да, за про си е. Астър е човек, който е дал... Астър е човек, който е дал Зейн Джейдън. Кой е най-отпред в про? Аксел. Сложи го пред Аксел. Не знам, все пак Адриан е побеждавал пък такова. Астър. Да, Мастър е побеждал Джейдън. Да.
И Зейн. И да, той победи Астър и Зейн, който е най-впечатляващ. Да. Ама той ги победи в по-ранните версии. Има стабилните, те босовете са му добри. Така, Да, че не има и кеф. има много добри резултати има. Той е победил Джейдън и Зейн, така че си една отпред за про. Но загуби от Сарториус, Адриан. Да. И Пегасъс му каза, ти си номер 4 или номер 5 там. Номер 4 май му каза. Номер В целия свят. Да. Да. Щом Пегасъс му каза, край думата на Пегасъс закон. Пегасъс, man. Yes, man. Тук имаме този принц, спомняш си, дето беше с сателита. Дето когато се разгуби без да прави каквото там, какво беше. Да, ама какво да кажа за него, окей. Аз нямам какво толкова да кажа за него. Айде там до Бонапарт ще го сложи. Той ще дуелира и с Джейдън, в смисъл не е само в един дуел. Ама загуби от Джейдън, нали, естествено. Ще загуби Джейдън. Да. Тук имаме... Тоя, дет спомняш си, дет харесваше Алексис. С монетата там. Вървиш? Окей. Окей, си мой. Окей. Окей се, да. Тук имаме още на някаква принцеса там. Дет беше... Ентотис, те беше с жаби и с някакви приказни чудовища. Окей, направо. Да, айде да я махаме от тук, че ми стана още тесно. Говори. Айде идва, Джеси ли идва? Джеси, трябва да сложим в Про. Про и го слагам зад Астър. Аз би го сложил пред Атикъс и зад Адриан. Защо? Не знам. Според мен е по-силен от Адриан. Дали? Да. Е по-добър ли от Аксел? Да. Малко е спорно тук, но... Джеси... Мяри там да е без, че двамата съм съгласен да е за пропът. Добре. Да. А сега е само Джейдън е в The Gold. Да, за сега да. Да. Ние ги изтушихме бая тия образи. Ами те повече са филари, бум. Айде. Да. Тук е Шепът там, директора на академията. Да, ректора. Той е научил Зейн. Бил е негов учител. Мисля, че за Гуд. Дуелираше с Зейн. Игра окей, тето му е машини, като на Зейн. Мисля, че за Гуд не е отзари. Мисля, че за Гуд не е отзари. Да, нека да е там. Малко уважение към ректора. Респект. Респект към него. Че се дава академията. Да. Добре, тук идва сестрата на Сарториус, не си спомням как се казваше. Тя се беше дуелирала срещу Джейдън и Астър, нали? Да. Те там тогава, сякаш на Джейдън и Астър се опитаха да създадат тая динамика, както бяха Юги и Кайба. Те се опитаха да им направят, да. Това усещане се опитаха да им направят. И бяха в виртуален свят. Да, за тая окей. Добре. Окей, ама ще сложа по-отпред, примерно. Ще сложа пред това, дето беше с Джин Зодик. Добре. И вече идва нейния брат Сарториус, главният герой на сезон 2. Брат Лето. Сарториус има много победи, той само е губил Джейдън, но нещо, което на мен ми харесва е, че неговите карти са някакви... Той има ли такива карти въобще, някъде дето всеки като се обърне нагоре има такъв ефект, като се обърне надолу има такъв ефект. Всичките му карти бяха такива. Да. Много булшит дуел имаш той. На мен лично нито един дуел не ми беше
някакъв забавен с Сарториус, не ми се гледаш. Да. Кое е твоето мнение с Сарториус? Той човек е ясно винаги, че както да падне тая карта нагоре или надолу, винаги той ще отползва. Винаги се за него. Няма някакъв начин да се прецака. Освен само прецака се срещу Джейдън, когато се дойде. Когато вече трябваше да загуби. Иначе всички останали пъти и все ги помиташ. Ами, най-отзад на Про, може би. Заради това, че победи доста лица и завладя цялата академия. Победи Астър, Час и той принц победи. Да, и най-отзад на Про. Според мен Астър трябваше да се го бие тук, ама... Какво? Картите са му добри по принцип. Ами на мен ми харесва това, нали, да ти казах там, като за да върти карти. Да, ама аз казвам за самите карти. Не, това много ме дразниш. Някой много разваля динамиката на самия D&D, не знам как ти обясня просто. Да, Сарториус. Трябваше Астър да го бие тогава, според мен. Аз това съм ти го казал. Трябваше да. Но разбира се, Джейдън saves the day, always. Мам. Добре. Тук имаме още един филър, там, дето беше техният професор, който се дразнише, че Джейдън прокара този трен да спят в час, някакъв такива работа. Окей. Аз казвам окей направо. Да, окей. Айде, окей. И тук имаме, това не знам дали спомняш, Деймиан. Да, със яйцето. Да, кажеш сандвичите. Това поне беше от забавен епизод. Да. Ами, него би го сложил, но окей също. Окей, ама ще го сложа по-отпред, защото по-помня просто. Добре. И ето го Ди. Там, голямото Ди ли къв беше? Ди. О, Дито, ето го Дито, the big D. The D! The D. Ами, Ди човек го слагаме някъде в гуд, защото 10 години стрик, все едно грубар. Все едно грубар е. Ами, Ди. Ди. The big D. Big D! Те се казваше, май. Ди май сам се казваше. Не знам. Тя го знам. Да, аз как кажа. Който се спомня да напише долу в коментари. Те сега ще видят в нета. Те са измамници. Да, също се измамници. Това не, че аз не мога да го проверя, но не ми се занимава. Добре, така, Good, ама къде е Good да го сложим, бе? Може да ми кажеш кои са в Good? Алексис, Джим Крокодила, той е Мад Кинг, Вайпър, Сайрас, Крауър, Кагемаро, Кайбъм. Пред Мад Кинг. Нищо не сме гледали нито един дуел, освен той е с Астър, той е с този, дето игра на турнира, но просто 10 години не победим. Аре малко сега. Да, се човек даже по едно време дали да го сложим просто за това, ма викам, да, все пак и участвал в един пълен дуел, другият дуел не беше пълен, смисъл беше. Не, беше цял дуел, но беше много кратко. Добре. Следващия дуелист е... То не е дуелист, но... Дороти. Дороти е човек. Ето го първия бат. Бат. Аз съм сложил и работето и на бат, бе. Фарона. О, да, верно. Ама тя е най-отзад на бат. Ама тя е най-отзад. Тя е най-отзад на бат. Дороти. Тя е човек, който директно отиде в бат. Защото ние бяха в окей, после ги сваляхме в бат. Не, може би наистина чекат се искат Дороти е много зле от Фарона и робота. Да.
Те се чуя дали да ги сложи в окей, само защото Дорт е напад. Аре, служи ги. Върни ги обратно. Дорт просто... Аре. Роботи, Тя се върнаха. И на League of Her Own е тя. В своя собствена лига е тя. Лигата на бати. Да. Добре, да махаме Дорти вече и да преминаваме към Хасълбери. Хасълбери. Човека с динозаврите. Как беше с динозавърско DNA? Хасълбери според мен е за good. Сега е посочи Хасълбери. Аз би казал good. Както казах за Алексис, бих го сложил най-отзад в Pro. И Хасълбери също бих го сложил най-отзад в Pro. Слагаш Хасълбери на Pro. Хасълбери. Дека му е топ. Хасълбери. Дека му е топ. Айде, ти спасяваш Хасълбери. Айде. Това е за динофеновете, за динозаврите. Стигнахме до този... Как беше? Айде, къдеш можеш да го сложиш напред на гуд. Кое бе? Аре сега на Pro го сложи. Айде, служи го на гуд. Айде, на Pro се стане. Айде, от мен да ми... Вървим на гуд, защото се сетих кои са на гуд сега. Алексис, Краулър, Сайръс. Good. Не, аре, свали го на гуд. Има доста... Тая класация сме ги направили доста елитни имена са в Pro и много малко в Gold, повечето окей са в Good. В смисъл, повечето добри дуелисти са в Good, а пък трябва да си много добър, че да те сложат в Pro. Да го сложим. Айде да го сложим до Сайрас, а? Кой ще кажеш? Пред Сайрас. Аре, пред Сайрас. Добре. Ама Сайрас има този дек, бе. С това ме... Не, Сайрас е лош дуелист. Много харесваш този Хасълбери. Добре, той е Фуджирама ли къв беше там? Фудживара? Да. Къде да го сложим? Ние един-два дела сме гледали с него. Точно така. Един го спечели, другия го загуби. Ако са два, ако са три... Не бяха три. Не знам. Два бяха. Срещу Джейдън, Джеси и срещу Атикас, когато спечели срещу Атикас. Да, са два, един спечели, един загуби. Имаше интересно тесте, не виждам до сега. Би го сложил някъде най-отпред в Good. За Good мисля? Да. Ти, найде най-отпред в Good, защото... не знам. Ако мислиш, че е за Pro, съм надъхан да го сложим на. Няма проблеми на Pro и на Good, не знам. Ако е Pro, може би Pro най-отзад да го сложим или къде да го сложим? Да, ако ще е Pro, ще е най-отзад. Ако е Good, ще е най-отзад. Pro най-отзад да сложим. Айде. И тук имаме The True Darkness, как беше това е. Дед беше финалния бос на сезон 4. Да, Кулец. Да. Ние сме гледали само един дуел с него, нали? Да, срещу Джейдън. Да. Нямаш как да има по-липси. Добре, как да консидераш такъв човек? Той е главният злодей, но има само... Той е главният злодей, ама има само един дуел и го е загубил. Как да го класираш? На Good ли да го сложим? Аз си мисля за Pro. Айде да го сложим най-отпред на Good, да. Ти пък много го сваляш, това е главният злодей. Аре, добре, айде най-отзад на Pro, айде. Аре, пред той е Фуджирума. Фудживара, добре. Накарах те да се съгласиш. Да. Факта, че е главен злодей помага. И да.
Той какви карти играеш? Аз не си даже не спомням. И аз не помня. Не знам, те имаха някакъв скучен дуел за мен. Да. Дуел, ман. Да. И тук Чурумен... Чурумен може Добре, ма. Чурумен може да го сложим такова, най-напред на Гуд. Гуд. Да, защото Да. той беше загубил 2-3 пъти от Джейдън някъде. Да. Ама един път на косъм да го бие там с 5 главия дракон. Мисля, че беше 5 главия дракон. Беше доста. Първия път май. Да, първият беше доста диво, да. Айде да преминаваме към Юбел вече. Главният злодей на сезон 3 и най-добрият злодей според мен на GX. Защото си има връзка с главния герой, не е просто някакъв злодей, който иска да мисли за света. Тя според мен Юбел все пак дори Джейдън не я победи. В смисъл и двата пъти, в които се дуелира Джейдън, не я победи. И тя победи и Зейн. И Адриан. И Адриан, да, също победи Адриан. Така че според мен си е за The Gold до Джейдън. Да, съгласен съм. Ще я казвам същите неща, които ти. Джейдън не успя да я победи, тя победи Зейн, тя победи Адриан. Виж, Има много тя дори направила нещо, карти. което Джейдън не е направил, като се мисля, защото Джейдън не е побеждал от сега Зейн. Даже, виж даже това Вярно, да. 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 Просто е много силна. Наистина. Никой не е побеждал. Нали така излиза? Също. Няма загуба. Няма загуба, да. Има равенство, но няма загуба. Отива на The Gold. Юбел е на The Gold. Да. Наистина, да. Какво ще я кажа? Нещо... Ти спомняш ли този дуел между Час и Джейдън от 4-тия сезон? Не. Защото чета някакви работи, че Час е можел да победи Джейдън в този момент. И нали съм някакъв как Час ще победи Джейдън, особено Джейдън в този момент вече наистина не победим някакъв. Наистина за че като не победим, поне с мен. Някакво, в смисъл, от първи до трети сезон си представям Джейдън да загуби в някакъв момент, нали срещу някой, а в четвърти сезон вече съм някакъв, който се би с Джейдън не може Джейдън да загуби. Мисля, отведно Юги, нали, като се дуелира на финал, но дори тогава някакъв дори Джейдън да го беше победил Юги, тях нямаше да чак толкова очередно. Макар че Юги. Макар че той не победи. И ни остава вече един образ да класираме и става въпрос за Зейн Трюздел, един от моите любимци, той на много хора ден. Моите, втория ми любим в GX, след Ати. Да. Зейн може да е губил от Астър, ама след това според мен се е редимнал и се е вкреднал доста. Да. И даже според мен ако имах още един дуел, Астър и Зейн, ще да победи вече Зейн. В смисъл? Да. И заради това смятам, че Зейн трябва да е на The Gold, нали, до Юбел и Джейдън за тях. Да. Значи ние си говорихме по-рано за... ти беше казал, за The Gold ти трябва да имаш много малко загуби. При Зейн случай не е такъв, той беше натрупал супер много загуби. Тогава след като завърши. Да загуби, които ни показваха, да. Преди да стане с тъмното тесте. Тъй, че той имаше много загуби. Показаха само тази с Астър, но имаше и други загуби. Но все пак това не пречи да бъде в The Gold, защото той първото, което имаше най-силното тесте, най-много умения. Наистина е побеждавал много топмена. Много хора го считат за абсолютно топ дуелист. Той беше най-големият личик на академията, мисля, най-добрият дуелист на академията. Да, така си беше, да. Джейдън не го победи в първи сезон финал. Да, побеждава е Джейдън, също така. За The Gold си според мен. Да, слагам му на The Gold. Да, и може би нека да бъде зад Юбел. То как е? Джейдън, Юбел, Зейн. Така ли да бъде? Джейдън, Юбел, Зейн, да. Джейдън няма преди Юбел и след това. Да. От мен така си добре. Класирахме ги. Алелуя. Класирахме Зейн,
Как кажеш, да, той събра много загуби, но след това, нали, как го кажа, той си промени образ. Да, стана по-еджи, стана по-лош, смени си дека. После пък направи така, че той смеси двата дека. Той е първият си дек, който е в академията. И този втория дек, който е лошия дек, нали? И направи нещо още по-добро. И той самия му образ стана по-такъв, нали, балансиран. Да, смесен и балансиран. Да, и това е идеалният зим според мен, смеската между тези двете. Така е, съгласен съм, да. Той е Зейна от трети сезон. Е перфектният зим, за мен. Да, получихме най-добрата версия на Зейн. Да. И си заслужава на The Gold. Yeah. И да, ето това е нашата класация. Тия тримата са на The Gold. На Pro също имаме добри дуелисти, наистина дуелисти, които много трудно биха загубили. Само за час и Бастиан малко е такова. Според мен заслужава да са на... Да, аз си харесвам час и Бастиан, нека да са Pro. Нека да са Pro. Не. Да. Ужасно много имаме науки. Много калабалък. Това се знае, че там най-много ще заберем, защото много филър опоненти има. Прекалено много има. Да. И на Бад Дорти. В своя собствена лига. Да. Няма друго какво да кажа. Ти искаш нещо да помниш? За анимето? Който не е гледал GX, гледайте GX, заслужава се. Второто най-добро Yu-Gi-Oh! По мое мнение след оригинала, след Duel Monsters. И ти не си гледал там двата? Гледал съм малко от 5D, само не ме гръмна. Просто се пробвах се да ме гръмна, но не ме гръмна. Между другото и аз се пробвах, нали, да гледах там един-два епизода, ама нещо не се заребих. Да. И на Zexal се бях пробвал още в началото, като бяха излизали първите епизоди, но просто самата концепция, самата идея не ми хвана. Какво е за клипа? Гледайте Yu-Gi-Oh! GX, не гледайте Zexal. Не гледайте 5D, yes. Казва Никола. 5D става, ама... Зависи от вкуса на човека, да. Става. Никола му дава става. Никола Гочо ви каза. Да. Ако трябва да наредим Yu-Gi-Oh! Да го от първото, даже и GX бих сложил на да го от и после след това. Аз не бих сложил GX на да го. 5D и оттам нататък по-надо. Аз не бих сложил GX на да го, защото си има много... Има си някакви такова. Не знам, ме кефи много, така че... Това годино на GX е, че няма такива рандъм шит, както в оригиналното Yu-Gi-Oh! В смисъл в оригиналното Yu-Gi-Oh! Има много такива дуели, които са гимик дуели. Много победи са някакви гимик, докато тук не се сещам някаква гимик победа така. Освен на Камула, на тая ретизман. Търсозейн. Да. Иначе като цяло, винаги дуелите си както трябва да си бъде на един дуел. Не като в оригиналното Yu-Gi-Oh! Там. Измисля си нещо по последния момент, някакво такова. И да, това ще от клипа. Надявам се да ви е харесал. Знам, че става прекалено дълъг. Ще скипвате, ако трябва, там, за който образ не ви е интересен. И това е. Чао! Чао!